Извинете, хорица ми... Извинете за това. Хорица ми... Хорица. Страх ли ви е от Слендърмен? Мен да. Я винаги членах от Slenderman. Help is this. Back. Play. Field. Village. Field и village. Back out field. Village. Hard, medium, ace. Няма да никога hard. Ще бъде ace. Hard не искам, трудно. Ето го там Слендърмана. Ето го отляво, долу. Слендърман стои. И почваме... Хора, what the? И няма, може ли да тичаш по-бърже? Знам, че има някъде Слендърман. Аз не знам всъщност, никой му не е казал, че има Слендърман. Защо си? Пита ли влезли? Не, бягай. Целта в тази игра да съберете 8 бележки, без Слендъра да ви убива. И задължително не го гледайте. Какво пише тук? Old House, Gematary, Old Forest, Old Forest и Village. В нито едно. Леле, чухте ли този звук? О май гад! Хора, това ме стресира много е. Една стройки. Какво е? Не затича на 100%. Извинете. А там виждам нещо. Тази игра ме разбива просто, драги зрители. Много ме е страх в този момент. Драги зрители, добре, че не сте на мое място. Защото да паднете, примерно ако сте на стол. Ми ще фръкнете от стола. Аз ви казвам, тази игра е. Аз тук съм на леглото, кой да какво ще ми стане. Сигурно се падна. Не. Не, благодаря. Вървя по пътечката. Ето го там! Прощай се, бе, пак! О, ес! О, май гад! Че хора, я да видя това да не е за обръщане. Ако го плюсна.
е за обръщане. Я да го... Това е за обръщане. Е така най-добре. На мен такива. И ни хора така ми е най-добре. Кой? Не бяха. Лата. Тук е вилидж. Съжалявам. Сори, ама не. Мале, fuck you, е. Тук кенефа ли е на орд? На Слендърман. Това кенеф. Не се влиза в кенеф. Жешка, yes. Тук лабиринта. Лабиринта може да е трупове над теб. Сигурно ще чуете сега само наляво. Защото No Thanks. А No Thanks няма да ми гледа видеоклипа, така че. Но ако No Thanks ми гледа видеоклипа, брат, ти си най-големия пичага от всички. Ма най-големия. Няма по-голям от теб. Чао, не минах лабиринта, ма излезнах. О, самота хен. Мразя Слендърман. Не играта ми, не. Що няма качане, бе? Ходи ми се до туалетно. Върна туалетна това. Оха. Стрес. Пупу. Хора, никога не играйте тази игра. Висе. Хора. Никога не играете тази игра. Слендърман да си пази се кенефа. Не можахме да му влезнем. О май гад, хора. Това беше много страшно. Ако ви е харесал, харесайте. И до скоро, бацата.